Здравейте, драги зрители! Разпространители, потребители или просто любители? Истина търпите ли? Питам, спите ли? От кошмара, труден и дълбок, може да ви изкара само един буден гърджок. Скок под скок, скок под скок и така до първия урок. Слушай. Лъжи, в какво стана превърна? Я кажи лентата назад върна. Ако ми идват много да повърна, новата страница да обърна. Пак лъжи, в какво стана превърна? Я кажи лентата назад върна. Достатъчно внимание обърна. Тия от достъпа на ери се ли върна. Вече не съм напряган. По-скоро ме е жал, днешната младеж е далеч от съвест и морал. Без мисловна дейност, без собствено мнение, без потребност, без себе уважение. Пиклю, къде си виждал крава от теле да случи? Полека човека, докато е жив, се учи. Важно е да знае, че след края идва началото, а то започва с човека в огледалото. Такъв си знам и се съобразявам, такъв съм, уважавам. Падна ли ставам, полудявам, продължавам. Насам ли, натам ли, сам ли, знам ли, грам ли, килограм ли. Бруталност, реалност, истина, зад нея заставам. Някъде някого наранявам, другаде друго го утешавам. Вярвам, батко, не се надявам и набележа ли да отбележа, повече от всичко давам. Лъжи, в какво се напревърна? Я кажи лентата назад върна. Ако ми идват много да повърна, новата страница да обърна. Пак лъжи, в какво съм напревърна. Я кажи лентата назад върна. Достатъчно внимание обърна. Тия от достъпа на ери се ги върна. Това беше урок номер 1. Как да си нещо по-добро. Ще има още 7.